Представяме ви Биокерамик Спа, революционното оформящо фигурата антицелулитно бельо с научно доказан ефект за редуциране на целулита и подкожните мазнини. Лесно е. Всичко, което трябва да правите, е да го носите. Без упражнения, без диети, без операции. Можете да се преобразите ето така. Гладка кожа, оформена талия, красиви крака, секси бедра и нужното самочувствие, за да ги покажете. Бързо постигате видими резултати. Нежна и гладка кожа, строен силует, сексапилни крака, бедра, дупе и, разбира се, самочувствие. Тялото ви става като магнит за мъжките погледи. С Биокерамик Спа се отървавате не само от целулита, но и от притесненията за това как изглеждате. Увереността ви расте за сметка на лошото настроение. Защо Биокерамик Спа въздейства много по-ефективно от други методи за борба с целулита? Причината е в революционната тъкан с биоактивни кристали, от което се прави бельото Биокерамик Спа. Тя ускорява кръвообращението, като отразява обратно върху кожата естественото инфрачервено излъчване на вашето тяло. Повишената телесна температура и ускореното кръвообращение помагат за разграждането на масните клетки и предотвратяват образуването на целулит. Докато биоактивните кристали разграждат целулита отвътре, специалната еластична материя на бельото нежно ексфолира мъртвите клетки, масажира кожата и така атакува целулита отвън. Колко сантиметра ще свалите от талията? Колко слаба ще изглеждате? Колко килограма можете да стопите? Колко бързо изчезва целулита? Как да разберете, освен ако не опитате? Поръчайте сега! Биокерамик Спа. Обадете се и поръчайте сега. Антицелулитно бельо с доказан ефект за отслабване, редуциране на целулита и изгаряне на подкожните мазнини. Без диети и упражнения. Попитайте за вашата клубна карта. Клуб 5 звезди ви предлага големи отстъпки, специални предложения и много изненади.